Здравейте, казвам се Камелия Иванова, на 30 години съм от град Бургас. Научих за клиниката от интернет и от мои приятели, които са оперирали тук. Възхитена съм от професионализма и от отношението на персонала. Сега вече се чувствам много щастлива и дано след операцията, понеже днес ми е първи ден и не се чувствам много комфортно, надявам се в рамките на 10 дни всичко да бъде окей и да виждам. Благодаря.